Mas eu tenho um dread que check. Mas fun business. Testing Disney navigation in the dry dock. Аз вече мисля, че мога скрафна и сцен и следващата част. Чет клип, а не беше тук. А тук май беше. Не. Абе, къде беше за си краф на другата част? Тук ми показва с Сефон Сай. А другата конзола не показва нищо. А, не, чакай, аз трябва да си пусна квеста. Аз забравя си го пусна. Е, сега би трябвало. Да. Не, е, тук трябва да отида. Ето крафа си тази част. Най-накрая. Бате, тук ми е било мързел. Но толкова сигурно го имам вече от месец. Тук ми е било мързел да го правя. Виж с. Да. То... И кора ли също беше добра за фармене на неща? Например, за Арген Кристали. Не се пак става, нали? Ти виждаш ли стрима? Ей, Лайн, те е погана. То на сигурно, стрима сигурно е с 10 секунди назад. Има ли нещо? И може да правим един най-долен хънт. Добре, направим една мисия и... Имам само 19 минути. То... Ти сега на кой лайф си? Не. Ще направя една месо рескю мисия. Трябва да изфарма той Орпис Прайм най-накрая, бати. Аз нямам никакъв късмет с тези реликви. Бук съм беден. Топа, аз няма мога да фарма да изплатна. Според мен е... Според мен е Майн Дреда е най-честия блупринт, който може да ти се падне.
същото. О, 55 секунди ми трябва това. Was a close one. А, разстигава, как те вече имат 10. Те сигурно назад са фармали. Няма, просто е така ще го пусна това. Е, нямаше никой. Тук малко се обърках. Хрена на къде... What the fuck? Нали знаеш видеото на мистер Бийс, където Чендлер е спечелил остров? Е седно. И той после си го е продал. Ама знаеш какъв проблема? Аз не знам на къде отивам тук. Много объркано. Ще изчакаш. Няколко минути. А, ето къде е било? Над носа ми е било. Бати. Не мисля. Как се бавя. Я ще взема хромо прайм блупринта, защото е водно ти, че... Тук има и ято с прайм систем съм, а не. А те другите ми избраха реликвата. Аз му спиша коментари на моето видео телефона ми. Не. Е,
Ти се смираш ли, ще бъднеш най-дум хънта? Имаш ли добър билд за нея? Не. Я чакай на Кариуса, мисля, че имах също билд за Айдон Хънт. Не, просто ако съм на земята да стрелям. Не, нямам. Не, съедно, нямам време. Не приемам. Насложих. Използвай еклипс да не ти бият толкова. С такво ли се еклипс през нощта и през деня? Аз така спомислих. I give you coordinates. You go in. You see you again, eh? No. Yes. Ти не ли сложи Рубико? Добре. Само Рубико? Я дай ти видим как си... Стой. Уууу. Да. Ние сме буквално почти еднакво. Не, ние сме еднакво, просто ти си черен. Аз съм бил. Ей, ние сме като екуинок, защото тя нали е черна и бяла. И еднакво. Не. Добре, сега къде... Трябва да търсим такива. Его, айдолона. Аз пък ще го маркна. Both devices draw energy from bomb ballists. Make use of them. Next, you attempt to take control of it. Бати, те ще ме убият докато хаквам. Бати, те не знаеш, ще ме убият. Четири трябва да се берем поне, нали? Ето, третия. Ай, мане! Няма смисъл, просто ще се такувам. Трябва да вземам по-добър рам вече. Лошото е, че не съм се занимавал да си взимам. Убивам ги те малките. Не успях да стана невин на време. Знаеш какъв проблема? Само ние двамата сме. Сигурно терористът ще успеем другите направо да тяме за екстракшн. Че бе? Той трак трябва.
spike. Bro. I advise falling back. Исчезну? The terrorist retreats, but remains close by. Wary of you. That device is insufficient. You are directed to secure and employ additional Eidolon rules. Nossa, maluco. Oba, com... Agora não me trouxe. Ai, mano. Eu não bico no... Oranje. Eu não bico почти nisto. Разве что не могу убить тукфу. Стой на меня свой кук. Значит, я видел за трончик длину. Не вижу. Nice. Ей, забравили, че то пуска такива. Ай, мане! Не, ще успеем то да го убием, а другите няма да успеем. На всяка друга страна. Кой трябва страна са? А, това. Д.
дрончета не виждам. Тук стрелна, я ще убия дрона. Останах към само шилдовете. Ти го стреля и аз ще ги убивам. Аз търся. Smaller sentients rush to the Eidolon's aid, killing it. Stop them. Sentient energy contained. You are closing. Бати, те се убиват. Sunrise nears. Sentient retreats. Strike now, for in moments the future decides itself. Аз не виждам никакви дронове. Е, къде са? А то сега изпочва. Ей, Иван е ревайв, вини ме, ще отваме последния ревайв. Аз го стрелям. Аре ме, ревайв, вини ме един път, това ме е последния ревайв. Не виждам повече такива. Не, поне успяхме да е. Но не знам защо нямаше хора. Сега 19... Не, 10 минути ставаха.
Но все пак. Но кое мисля си. Ти не казвай, че ще го правиш преди няколко часа. Но ти тогава още няма... Тогава ще не беше зря мираж. Останаш ти още един час. We watch, we anticipate, we intercede. These will assist. Я бе сега не видя дали какво аркейн даде това. Resistance. Плюс 17% чинство resistance. Седвам бе. Че е малко. Yes, commit. Every choice closes off an infinite number of possible features. The amp you craft, then, is unique in all the multiverse. Where you end and it begins, an unanswerable question. Research, craft, assemble, strive to answer the unanswerable. Но сега гледам как да си направя амп. Как си направя... Проблемче, проблемче. Ти на... то твоя лесен ли го направи? Т.е. лесен материал ли? То първите неща ли са най-ефтини? Cool, this man. Но гледам, че това е доста подбор от мен. Но просто гледам, че това е много подбор от моем. Ти биш доста повече на айдолнах. Ей, на мен ми трябва, то аз не знам къде се направя хубав. Тено сепаратинг от Симпл Нексус от Квил Онко Праймари. Идвам. Окей.
това първото. А то не можеш ли да се вземе от то disruption на сутрата? Мъдръста е, а, Юпитър. То на Юпитър също имаше disruption. Найс. Но това е екстерминейт. Ти си решавай. Е, правим го това. За след това ще ми помогнеш ли за кува ли, че ме и най-накрая да го разкарам от уран? Ето не, по принцип, трябва да направим само 4 кондуита. И че сега ще ти кажа. Проблемът е, че съм се сайдъл на билда. Шит. Е, поне тук мисля, че мога ги ланшотвам. Но не с Redeemer, с Руби, като мисля, че ще ги ланшотвам. Какво? Е, ти си сложил 4 форма ли? Сега ти се спомнеш преди. Колко ли да ми ще бие... Петри Димара. Аз не знам дали някой защо ще гледа клип, този стрим, но все пак, ако някой го види, да ми напишете в коментарите, дали гледате Jojo Bizarre Adventure. Аз тук ще мая на бих 200 000 или 2 милиона. Не видях на дори.
Ce ciurubă cu tot dus siunu. Am fapt doruine mie în siunie build. Tu ai zi, ai doamna. Am toată zi, ce e cu bramantă să-i spauziu să ai doamna stânt. Arăi, bate tocurile să-mi criv. Bati. A pot li se naricem dubor sniperist? Eyes open. There's glass resonance in your neighborhood. A ne, vece ga sprășcăm la tva. Pati, ja se ne usetih. Сям като се падна ривън, не знам какво ще направя. Окей. Знай се, чуваш ще кажеш. Аз чу дали да направя някакво клипчето на Among Us. Ивонент си. А не, това не е бил добрия билд. Значи, аз съм играл с грешния билд за Idol Hunter. Иначе ще да бие доста повече. Фак. Тук е Disruption. О, тук ще съм сред Димара. Защото тук е... Как ги пропусках? Ивана, да е ради. Един единствен човек гледа стрима ми и това съм аз. Да. Аз затова смених на нова, защото тя ми има... Тя се една от най-много енерджи от тема в мод. Something happens to the conjure before you can pull the goods. You don't get the goods. Ever. Also, the bleeders Allard sold the tech to will try to kill you. Give that console the old bypass so we can get this thing started. This isn't your regular vault job.
Allied V sold the conduits with interference routines specifically designed for the Tenno. Don't you worry though. I've got some workarounds. Conduit keys are carried by high-ranking muckety mucks. Knock them down. See what they've got. Аз съм го пробвал и по принцип някои стрелни не се виждат, но мисля, че да са добро. Аре бе, някой само ми го бута. Не мога го оцеля. Да. Ре, някой да се покаже там. Не. Какво прави това? Куда? Къде ти беше, приятел? Да, какво му дърпам? Да не е магнетик аномалис. То добро, че успяхме да го махнем това. Не, това е без такова. При мен. Добре, как... Как бе толкова много си стоя Игнит Рейв? Не спадна. Тук имаме затригален, после ли съм банкав? Не. Идвам! Yeah, heard about
Да, наистина имам голям късмет с тая сутра. Два пъти ми спаднаха каруси. В една игра. Тук не можеш ли да спадна също? Както на теб ти си беше паднал. Чувам го. Ти при мен. Ой, това е бързо. Няма малко кръв. Wakey, here we go. Why is Father the lonely shall never know the cool caress of your crown? Бати тук са... Или колко много са събрани? Вече го убихме. По-скоро вие. Demo unit coming in fast. That thing bows and you can kiss a conduit goodbye. What from Bevan? Oh no. Ето, ти с какво си? Ето, с какво обраната е лесно. Тук така е лесни, Ивана. Аз харесвам Рубикото. Не знаеш, казваш, че е тъпо. Е, трудно е, но пък е добро предизвикателство. Кой сега на бутева? Демо юнит инкоминг. Don't let them near the conduit.
Супермен. О, не, това е бързо. Но имаше малко кръв. Брате, си много оцелен, само му скача. Той твоето експлодира. Абе, ако сложи Thunderbolt на... на Сернуса, няма ли да е добре това? That was a close one. Looks like Alec was so keen to make the sale, he didn't close every back door. Greed makes a person sloppy, what shot, remember that? Enjoy the boost. А то, ти знаеш ли, че аз това с кондуитите сигурно го правих около 20 минути, защото ние нямахме достатъчно добро оръжие и стигнахме до пети лейв някъде. Или от трети. Не, четвърти или пети лейв. Ето, ние го направихме от първия път, но... Да. Забърхме се доста. Защо Ривона е камън, но не ми се е паднало сигурно вече от месец. Е, никога един въпрос ми се падало. А те скулптури, мале, направо писни от тях. Те ми спаднаха 5 пъти подред. А тука са хиени, но... Аз играх с едни, където ги ланшотват някъде. А защо преди не ги ланшотваше, а? Е, да, ама... Все пак защо не ги уби? То ние не убихме тогава нито една. Ние направо се отказахме да го правим. Как бе? Вау. Колко часа? Почти един. They'll have plenty of robotics. Corpus never fight for themselves. Recent innovations in Corpus robotics have led to a surge in production. Their newest animatronic proxy is an unrelenting hunter. Codenamed Hyena, this robot is designed to act in packs. What the fuck? Our operatives have identified at least 4 different variations of the Hyena model. Each with a different specialization and arsenal. Assassination target is there. Wipe them out. Looks like heavy activity ahead.
Винаги си били. Не. Ето това се нарича Хиена пак. Как Хиена пак ще бъде само две? Ако бяха две, ще да бъде Хиена дуо. Не, не, така. Не. Хината на малко. Ще не знам. О, тази е мъничка. Много се движи. Аз не мога да оцелям. Какво става тука? Ето е. Аре, то по-бързо за да се махне портала. Давай, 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 Букук. Ла, ла, бе, лан. Това сериозно ли е? Исках да го тролна. Не знам, ретардната. Какво получи? Форки от боси на мен ми показва. Тук до като си умирали босовете, то показва на всеки също. Не бяха четири. Your actions have consequences. О, не, Пупи Сталкър.
If Забрали спуск на реактора. Забрал спуск на реактора из крафа. Добре, ще ми помогнеш ли за това? Да махна личи си от уран. Аре бе. Е, добре, избери един. А, ще съм с Сернус, Акариус и Парасиз. Е, пак ще инвайтна. Ти ме инвайт... Не ми давам. Странно. Е, не, не края. То, кое е най-брокен оръжието в момента? Пет миража... Не. Четири миража с макс клонинги и трум на макс. То само с един мираж и четири клонинга един бос направо умира веднага. Направо ще... Направо това бос ще си каже I'm gonna commit die. Пет пъти ли експлодира? Selling the latest in asset security conduits. Put the key in and you can pull the shines out. Trick is, you've got to wait to open. Ти използваш сайфер, нали? Сайфер, където скипваш каква на това. Give that console the old bypass so we can get this thing started. There is a sanctuary target here, Hunter. I sense it. Track it with the synthesis scanner. Don't let it escape. This isn't your regular vulture. Allied V sold the conduits with interference routines specifically designed for the Tenno. Things might get a little weird. Conduit keys are carried by high-ranking muckety mucks. Knock them down. See what they've got. Имам си ключ. First key. Right. Find a matching conduit. Demo unit coming in fast. That thing bows and you can kiss a conduit goodbye. След някъде да се мърмърам.
Но набих... Мисля, че набих червен крит току-що. Не знам защо на май ми се стори. Пускам следващото. Сима само един рунд. Тото Нокс, дори като аз го целя, му убия доста. Да. Аре, отключи ли си мода? Congratulations, you played your shares. Demo unit located part of this mortal coil and take you with him. Keep it clear of that conduit. Теплен. И аз го чувам. И аз го чух. Не си прави на тъп. Също ми е смешно и как почти не играеш с Локи, въпреки че поти 140-160 платни някъде. Но не, просто толкова много се кефиша на Локи и също същата работа беше и с Хайдроид, само нето ти го взе безплатно. Играеш го една седмица някъде. Я, иде, свърши всичко. Писам ти от него. On its way. No. No, sepak. Чунгу. Я си го отключих това. Но малко кръв. Добре, да изчезваме. Да. Но той си мисля, че ще е доста трудно. Да, това мисля да го направя след Огриса. Да, трябва да го взема. И това ще бъде след... След Огриса ще бъде това. Shiny is secured and we're in the wind. I'll send your cart via the usual. Have a good one. I take your coin as easily as... Забравяме, че тази курва краде доста неща.
А не бе, защото ти... Това не е планета, където тя ти краде. Тя на коя планета се показа първо? Тъпи ли си? На коя планета дойде първо? Твоентън! Твоен тъп ковалич! Не се прави на смотан! Не се прави на дръж ми шапката! Я да видим какъв мод иска. Dictating terms to relevant personages in mining personnel. Iskaris has a new master. Your murder of me is now redefined. Имам нетра, ти имаш ли рис? Аз имам нетра. Но какво ще получа? Какво? Защо ми е за хейт? Не. Това най-безполезното нещо. Иване. Лифъл Торент. Я го линкни в склад на чата. Да видя какво беше. Нямаш ли някакво мултишот подобно на Lethal Torrent? Не, за праймери също имаш подобно като мултишот и нещо друго. Ми окей, без това ми трябва някакъв такъв мод. После ще... Е, ще ти се не. Поискаш да правим Interception, Survival или Defense? Това... Я ми го линкни пък това. Забравих. Това какво беше? Просто ми го линкни, го прочета. Некро 150. Имам сигурно 5 такива. Само знам, че имам поне 3. Аз имам един лайфар. Да, имам 3. Да, Михай Волтич, имаме стилка.
Карни Скарпейс. Это в смысле, че имам хитва? Да, имам. Даже две. После ще видим. Добре се... Иване, какво избираш? Survival, Interception или Defense? Арве! Аз помогна с това. Аз помогна с сортото. Ало, добре, да е реди вече. Да! Някой ми е писал You want to play преди 12 минути. Никой не гледа. Искам да умра. Fortnite. Keep the enemy busy. A fellow operative raids the ship for supplies. Fortnite complete trash. Trigger the alarm. Life support has been cut off. They're trying to check you out. Oh shit, what's that coming? I'm sending auxiliary life support. Добре, че беше ти тук, защото мале, как се бяхме събрали. Муквай пъти си, Марис. Все пак е хубаво да знаем, че някой ми гледа стрима. Защото някакъв рандъм ми го гледа. И ми е написал You want to play. Но той сега не гледа. Твърде много време се забавих. А какво е това там? Реликва. Life support capsule to the area. Hell yeah. Having it will buy you more time. Сейчас промест там. Майнкрафт? Не, няма да идвам там. Но как не ще, че ще кажа точно това? Аро, то бомбард, защо не умира? Има много кръв.
Всъщност можем и да ще се правите. Защото май ще ми трябва да за лъковата. Life support incoming. Не, добре, мисля, че мога да се гласа за това. Много обичам с сърнеса. Едно от любимите ми оръжие вече. Не, но все пак ще играя да се сутра. Ма и тук топката ги убивам. Знаеш ли, че и тук ги убива топката? Пробвай. Аз нямам никакъв стрен на това. Парти. Тун, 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 тун. Окей, сега... Сега тръгваме. Дай да убиеме те. When you are ready, go to extraction. Няма да изчезна. Да. Той аз по принцип използвах само на 20, на 20 до 40 левел. И много... Убиваш си ги там. Но не съм пробвал на 60 левел някъде. И Иване, какво казваш за топката? Харесва ли ти? На мен не ми дрънгват баш толкова много вече, като сложих да се duration. Или поне не знам как стана това, защото преди ми взимаше доста повече енергия. Десет миража сме. Ато ти знаеш ли, че тая... можеше също ми вземе другия бупрен за Кариуса. Така че това означава, че няма ми взима винаги тая бупрентите. Няма прати видео. Would you look at you? Worthless ugly freaks!
Interception and defense. Da, veče nema smisla, bro. Znam, če... A ti ne izgledali klipa, който аз бях пред... О, помня го този ютубър. Преди гледах доста на това. Плюси? Каза минута и 60. И после каза 2 минути направо. Ти добра ли си в главата? Това е хубавия дефенс. Ето, трябваше да си звълбан. Виж. Да, тук е страхотния дефенс, където много го обичаш. Тук е гадничко. Иване. Не мисля, че ще можеш. На тези лейлове са бързи. Бързи минават. Аз всъщност имам по-добра идея за Боуси в това. Значи... Ето така. Чеквам, тя ме щупа като топката. Ето не ми щупи, не ми свърши енергията, нито пък не задържах.
the fuck? Try 3 seconds to fun. Мато. Ма това нещо е тук се чупим, виж. О. Е тук се чупим. Е в това. Странно. Оле, тази стъпка би е доста. Не знам какво правеше този. Само се въртеше в кръг. А, да не къд... Queen. Well, hello. Oh, no. I see my sister. Получи ги от някъде. Не помня къде. Та кула брама е много опи. Да. Само как вижда на ракетите как идват. Ето, лесно. И последна ми се остана. Heavy trauma. Слушай ми смешно, как продаваш това мод. Не помниш ли как преди продаваш heavy trauma? Я си мислих, че е добър. Но сега сигурно имам около 5 такива. Може би пък и 10. Иван, тук вече трябва да си с Валбан, сори. Тук е онова са зоните, където трябва да ги пазим. Сори, няма, трябва една игра. Аз ще бъда с Хайдроид. Виждам, че хич не искаш да бъдеш с Валбан. Също ми смешно как казваш, че не е толкова добра. Не е толкова добра, колкото говориш, но сега толкова играш с нея и казваш, че всичките абилити са добри. Е, ма за 20-30 лева
да ги стопираш. И ми взимаш и половината кръв. Аре, дай рени. Да. Но останалите абилити са много добри според мен. Някой гледа ли го? Не, разбира се. Towers. Oops. Capture the towers. Remain in control enough to decode incoming messages. The Grenier used to be builders, but now all they make is war. Значи крецин да? Значи крецин да? Ясен така. Това е твоя ли? Или е моя? Това е моя. Но... знаеш какъв проблема? Нямам нищо за те. Да, сега е такова много планета. Е, те не само идват при мен. Тоест нямам как да се махна тук. Пази, пази. Аз тук пази моята.
taken a tower. We must recapture it. Я просто контролирую на ку, на зону. Или ты, или притепси спам вот на вот скива. Знаешь, на контролируешь просто одна. Примем сега и дек всички. Най-накрая ще махна това лич. Не искам да се махам. Вижте, next wave. Today, not only have we decoded the enemy transmission. Super Magnus Nankra. Добре, добро момче си нещо дал нетра. Тук свърши мисията и тук показва сетовете, Ваван изглежда, че е доста напомпан. Не. Тоест, например, какво се получи от такива. От моя гледна точка, изгледа, че Валбан е супер напомпан. Янко, японата е взела сета. Взела е Сатурн. Не! Стига, бе! Е, поне са лесни. А, знаеш какво? Всичките мисии са лесни. Само Defense е малко гаден. Но всички останали са лесни. Имам един саботаж, Rescue, Capture, Spy и саботаж. Хубав финт, Фортнайт и Страж. Ми.
who plays Among Us. А, никъде просто го казвам. Защото гледам, че той на английски пише. И явно и някои хора на английски също ме гледат. Къде знаете, английски ми гледат. The hunter's on, Tenno. The synthesis scanner is detecting a potential target. Use it. Search for traces of the target. Той сигурно мога да го ваншотна. Capture them quickly before they escape. The capture target, vital information that we need to extract. We need our subject brought back alive. Да, аз го ваншотнах, той е 60 левен гренер таргет. А те по принцип имат повече кръв. Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point. Well done. Ти знаеш ли, че те, например, гранирите, аз като ги ударя с краката си, като bullet jump на имбия огън. Да, аз ги подпалих. Ей, как знаеш? Аз дори забравих, че имах си на Дани. Но много обичам джигли, джигли, джигли. Мираж има доста джиглите. Я дай да видя преди отковаш. Вече му с фарма се утрата на спокойствие. Защо се махна? Ти се махна. Аз пуснах за доджо. Oh, wisdom of the event. What is your wisdom? It's red. I saw him use the vent. I'm просто в YouTube. Oh, imposter of event. What is your wisdom? It's red. I saw him use the vent. Asians. Masses. So.
това беше хора от стрима, благодаря ако някой също стоя тук. И айде чао.